Здравейте, не сме спомнали днеска как слагате модула на Minecraft. Ще го направя това видео. Защото много хора да се знаят как да направите да слагат модула на Minecraft. Това аз се реши да направя видео как. Теглите си Minecraft Forge. Ще има линк в описанието, откъде си го изтеглите. И за едно седмица си го изтеглете, препоръчвам ви по-хубаво. Така. След което влезете в старт-менюто, пишете изпълнение, цъкате на изпълнение и пишете процент AppleData процент пък. Цъкате Enter или OK и ви отваря Application Data. След това цъкате на .minecraft. И вие няма да имате папка Mods, затова вие създадете една такава и я сложете в тук. След това отваряте, теглите си някакъв мод, да видим да е снимката на Java, поставяте го тук. След това, влизате в Minecraft, когато ми зареди отново ще се върна тук. След това, като ви зареди, веднага ви се създава профил Forge. И веднага ви пише тук Rails 172 Full Black Forge, цъкате на Play. След това, като ви зареди, тук долу ви изписва Minecraft на 7.1 версия 9.3 и всичко това, както видите, имате тук модс. Ако искате влезте да видите всичко, както и аз съм сложил many items. И тук ви пише колко мода сте сложили, аз съм сложил 8. Така, след това влезете в Single Player. И влизате, ако искате на Survival, ако искате на Game Mode, влизате. Ако искате, кажете в коментарите, ще направя как да сложите поменяте само items. И ако искате, напишете как да направя клип, да снимам на модове по-скоро. И така, след това виждате, имате си много, аз съм нарочно съм сложил спалня на проверки и ако се чува, съжалявам. Но, вижте, аз тук съм сложил такива емералтея. Така както видите, в този Many Items имам и спалня. Така. И така както виждате, всички модове са тук. И надявам се да съм помогнал. Не забравяйте да се абонирате, да пишете в коментарите, да оценявате и до следващия.